Наркотични вещества са група фармакологични вещества, които действат предимно върху централната нервна система и при внасяне в организма предизвикват структура, който може да се чувства като успокоен или наркотичен сън. Термина наркотик се смята, че идва от гръцкия лекар Гален, странно, като Галин, и се отнася към вещества, които притесняват аспект, пристъпват сетивата и усещанията и или произвеждат състояние на впечатленост, сковарност или лека парализира. Гален отбелязва корема от мандрагора и от пълна, като оставя предимството на наркотичните вещества. Така, българския политически и родителски кодекс на наркотик обхваща широк кръг от най-различни субтрити, които са или напълно идентифицирани или строго регулирани. Такива редици растителни вещества и техни производни като тютюн, алкохол, канабис, кокаин, опиум и неговите деривати, между които пантоном, морфин, херон, кодеин, а също и други препарати, употребяни в медицината, като съотворни средства. Веронал, луминол, барбаримин и други производни на барбитунцевата киселина. Много странно име, както и да е. Противно на тези законови практики и популярни митове, обаче много от тези съставки технически не са наркотици, а така. Такива, например, са канабис, ЛСД и други психиатрични дроги. Химически принадлежности към другата наркотични и технически вещества са различни. Също така всички стероиди не спадат към наркотични вещества. Сега ще ви кажа ефектите. Т.е. факторите. Факторите, определящи наркотичното действие, зависят от дозата, начинът и който вземат в човешкото тяло, а също и очакването и комуникиращия ги. Отделно от тяхната килична употреба за лечение на болка, кашлица или остра диария, наркотичните вещества имат своето да произвеждат състояние на блаженство и еуфория, а също да предупреждават агресия и тревожност. Последното води до широката им употреба като различителни дроги и свойството да произвежда зависимо от някои от ползващите ги. Затова внимавайте като пушите, като побъркани. Започвам сега за никотин. Ефекти имам да правя. Значи, физиологичните и психическите ефекти на тютюна се дължат именно на никотина. Когато никотина попадне в белите дробове чрез потока на кръвта, той се пренася до мозъка за около 10 секунди. Никотикът взаимодейства с ацетилхолинови рецепти от типа на N рецептори. Чрез тях се предават нервните импулси към скелетните мускули. N рецепторите имат в голямо количество и в мозъка, като следствие от действието на никотина върху клетките на мозъка. В него се отделя едногения обитат бета-ендорфин и някои други хормони, най-вече катехоламин. В това отношение той действа като типичните стимуланти. Алкохола. Алкохолът в химията са органични съединения, съдържащи една или повече хидроксилни групи. Могат да се разгледат като получени от въглероди, при които един или повече водородни атоми. Също така са заместници с хидроксилната група. Тяхното име идва от арабското ал-кохол,
което означава духът на виното. Виното. Така наричали извлечението от алкохолните напитки етанол, арабилийските лечебници. Алкохолите от първи до четвърти номер в хомолозен ред са течности с приятна миризма. От 4 до 11 са течности с неприятна миризма, а от 11 нататък твърди вещества без никакъв мирис. Затова много внимавайте какви питки не пиете. Естествено, алкохола има полезни неща, но има и много вредни. Има няколко вида, но сега не би си губи времето да ви обяснявам видовете. Затова алкохола в разговорния български е общо понятието за алкохолна напитка, а под съдържанието на алкохол се разбира съдържанието на етанол. Образованието и идва от добавката ол, например метан-етанол. Сега на екрана трябва да ви се покажа хомолозен ред на алкохолите. И така. Форма цинканкон, наименование метанол. Форма бинбангунджан, етанол. Кинганджунджа, протанол. Бинбабундада, бутанол. Кинкатота, пентанол. И С на N, водород 2 на N, плюс една основа е съответен алкал плюс О, т.е. общата форма на всичките алкохоли. Да ви кажа, урока не е чак толкова труден, тези можете да го научите и госпожата да ви изпита за оценка.